първа част. Но ние няма как да отидеме. Ние как ще отидем на там? Ние не можем да ходим на там, защото е забранено. Можем да отидем на там, ако вземем кристала на русалките. Но как ще отидем там, защото кристала на русалките е далече? Кристала на русалките не е далече. Кристала на русалките е ето там. Хайде да отиваме. Добре, изчакайте. Стигнахме ли вече? Оф, да, изморена съм. Трябва да си почивам малко. Чао. Какво ли прави Лялика сега? Не знам. Добре, изчакай ме и мен. И хора, това беше от мен. Има и още. Но ние не сме свършили филма. А кога ще снимаме? Ти знаеш ли? Не, аз не знам, но Пипи знае. Аз да зная? Ти луда ли си аз да зная? Аз просто опашката. Аз не зная нищо за кристала на русалките. Не си прави на луда. Знаеш къде е кристала на русалките. Ти много добре знаеш. Миналия път нали ни отведе? Може и да не я оправяме натам. Може да не насилваме Пипи. То какво ли може да й се случи на Пипи? А мен защо ме гледате така? Да не съм ви гадателка. Ако съм ви гадателка, ми кажете, ще съм ви гадателка. Абонирайте се за мен за още русалски истории. Това е първа част.